Уважаеми зрители, по повод Световния ден на музиката, тази вечер сме поканили представители не само на различни поколения, но и на различни музикални жанрове. Опера, поп-музика, джаз, фолклор, рап. При нас са Орлин Горанов, Деси Добрева, Дара, Христо, струнен квартет Destiny, Калин Вельов и Амазония Dance Project с бразилската певица Жулия Мартинс. Тук са и хореографите от Международния танцова академия 360 градуса Константин Вечерски и Юлия Чернова. Като гледам Криско и се сетих, че това лято неговата песен "Дали това любов е" беше превзела цялата страна. Отидеш на работа, дали това любов е? Отидеш в магазина, или са кошмари? Навсякъде всеки я пее. Ако мислите, че преувеличавам, вижте за какво говоря. Казаха, че нещо си недоволен от отзад. Какъв е проблема, господине? Дали това картоф е или са калмари? Извикайте готвача ви, какво сте ми дали? Аз исках гарнитура, поръчах си омари. Това е за буклука, ще хапнете шамари. Тук няма ред, тук няма ред, тук няма ред. Вие тук сте провали. Ние сме провали. Дали това насънне или са кошмари? Донесох ги веднага, каквото са ми дали. Маркирах гарнитура, маркирах и омари. Ще викна аз готвача, писна ми от скандали. Вината не е в мен, вината не е в мен, вината не е в мен. Моля, стига сте ме яли. Ей, Жеко! Я ела тук, че един гашник. Дали наред сте вие, или сте тъпанари, готвя без пари, а вас не са ми дали, в джоба ми монети изтъргали, ела да готвиш ти, котлона да те пари, тиганът е в мен, тиганът е в мен, тиганът е в мен, а шефът е в Бали. Щом е така, ще направя бомба! Бомба! А жили бом, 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 бом. Госпожи и господа, искам да ви представя един човек, който е известен по целия свят със своите